Добре, после. Чакай малко, ето имаме и друг тук. Ти как се казваш? Дани. Дани се казваш? Да. Ти момче ли си? Момче или момиче, едно и също. Едно и също ти е? Да. Ох, боже. Дани, ходил ли си, как се обръщам към теб? С той или тя? Зависи който харесат такива неща, които иска да работят, да свършим и да се плащат. Ясно. И затова ние дойдехме тук да работиме, знаеме, защото изкараме за ядене, за децата, за млекото и това. Значи се занимаваш с това? Да. Какво по-точно правиш? Правилно също е секс и свирки. И колко пари взимаш за тази работа? За чекание, айде да кажем 10 лева. За кое, за кое? Чекание е 10 лева, за свирка е 5. Така. 15 лева, чекание, свирка е 15 лева. Всичко 15 лева? Да. Но то по-ефтино, отколкото да ходиш на кафе. На кафе отиваме, говориме се. Зависи кой хареса от 4 момичета. Зависи ако има 4 момчета и 4 че отиваме момичета. И дава под 15, и ни на 10, и ни на 5. Зависи. Що трябва? Ние ще да ти кажем една чакия 5 лева. Какво? Една чакия е 5 лева, една свирка е 10 лева, а чекание е 20 лева. Ух! Разбира ли? Си спрем аз на песен. Ходил ли си на училище? Учих това Остоп. Остоп? Да. Това село ли е? Да. И сега нямаш работа? Нямам ни майка, ни баща, съм чиракте така и отивам къде ще. Това какво си носиш тук? Нямам ни майка, ни баща и затова полицията знаят, че отивам. Аз изкарам си пари. С клиенти отиваме и... С клиенти отиваш. А това за какво са ти тия кутии? За тия кутийки са за горение. Тук да се греме малко. Ти няма клиенти, кой да ме гре. Има и други, не сам, да кажем сам аз сам. Има и други, много са, които отиват. Я харесвам така да е на едно момче, примерно клиент ми е и да ми дава 5 лева за една свирка. И на него е хубаво, защото, знаеш, примерно и на мене ми каза, ти откъде стигна? И аз казвам, когато беше топлото времето, аз купувах сладолет и стигнах от сладолето. И друго има, да ти кажем, има такива, които са бемни как мене. Отиват едни простат, ама аз не простим, аз отивам с клиенти. Ти не простиш? Не. Само отивам с клиенти. Зависи, купувам си и да ядем, взимам се една бира, една цигара, запалим и пуши. Имаш татуировка? Има. Какво пише тук? Тук пише Дани, Бекташ и Вас. Какви са тия имена? Имената са моето име и на майка ми името, къде почина. И на чичо ми. Какво ти е мнението за бежанците? Така е просто как певец. Певец? Да. А за бежанците те питам, от деца от Либия дето идват? Те не искат да се плащат. Да, пускат бомби. Това па бомби пущат. Това не знам, искам да те кажем, дише не знам, що прави. Защото искам да те кажем, че видение му ида. Запримно има такой един дърво и он мисли, че е земя. Я му говорим, не е земя, това е дърво да горим. И он каза, я че бегам, тук има бомба. Бърка в контейнерите и пава намери, ама не може нищо да намери, разбираш ли? Обичам така да направим запис. За нова година сте ви здрави да сте двамата с брати. Стихотворението аз съм българче, знаеш ли го? Знам. Я ни го кажи. Кажи ни го. Аз го знам. Защото ти си млад, ти си българ, аз съм циганка. Кажи стихотворението аз съм българче. Аз съм българче, аз съм българче. Планина зелени, начинам се българче. Аз съм българка, ама искам така да сме в едни мирни при нашите браки и сестри. И колко може да се молиме, колко може да се скараме пари, да работиме. Това е стихотворението аз съм българче, така ли? Да. Браво. Я да го чуем и от теб. Аз съм българче, обичам нас планина зелени, начинам се... Аз съм българче. Давай, силно.
Аз съм българче, обичам наш планина зелени. Начаравам се българче, българче ще наречем по-ръста за теб и за мен. Нещо да кажеш? По-различно беше от твоето. Защото я обичам си да съм българка, да не съм циганка, защото искам да се свикнем с брака, да сме мирни. Изпей една песен. Па може. Изпей. Турска. Трускам после че пеме, тая знам. Караш хубава кола, Мерцедес се каза тя. Хайде готин да си смен, по живота поживее. Айде готин да си смен, чукай си смей, ако искаш да си смен, по живота поживее. Продавам тази кактичката с тебе, трябва да е за нова година. Тази хубава е так и кажи ността. Едно момче каза ти, много красиви очи имаш ти. Може ли да запеем една песен? Може, пей ти една песен. Ставам се рано, аз цигара палям, кафето пия, искате сега, аз ти казах маце, поздравям целия град, цяла Дупница, живи здрави да са и много поздравям батесашката, пицерията, всеки ден ме рани. Хайде бизнес, няма бизнес, няма пари, тен-тре-де-де-те-те-тън, оскивари. Какво има? Има още едно момиче, се говори Мартинка и пее на Софи Маринова, ако трябва да И я си викам. бурята, сърцето, и ще зная, и къде, айде вакер манцър, с кина дикапа, с кина шина, и водисан, Браво. Я от него, но сърцето, искаш ли друго? Душата ми разпиле, отнович ме разболе, само тебе искам и какво те искам, ме размей ти аз, като дост ме личила ти мини кръвта, като дост ме личи само ти аз. Благодаря ви много. И на теб.